Ма движете се. Почешете се някъде. Как да ги бих? Че изкарайте колата тогава, да движи. Пуснете колата тук. Новите коли. Показали ли сте на баща си новите коли? Гошо? Аз моите я показах, Евгения не си показа него. Той Евгений... Дайте ги донесете. Бегай донеси да им кола. Дайте донеси да я видим. Бегай. Ще снимаме заедно. Аз ще дошла на сградата и ще едно. Ма вие донеси. Не малко пострашила отпред, ама. Да ти обеля ли дъвката? Я да е. Гоша. Не гледа в камерата. Няма смисъл. То не се гледа в камерата. Става по-интересно, като не гледат. Вика сте зяпнали. Гоша, иди. Сега просто си я. Що при мене? Махай се от тук, не те искам. Аз не. Чак на гърба ми. Снима много. Явно младоженството не ви действа добре. Не, по-зле. Там децата. Не знам как живеете изобщо. Децата при вас. Поразделени. То не, че е по-зле. Като постоянно знам. Децата са варени, да не се скарате да не чуят. Не, не му обръщам внимание, защото гледам децата. Пък сега сам го гледам. На вечер му викам, тръгвам и за гости. Му изгладих белия панталон. Да ме изглади, но да вземе някъде от тук. Аз години ме е възпитавала, ма е учила сега. Ще ме изтрави да си дела. Горе-долу. Метода изтраиването. С два-три по-дребни конфликта ще минава. Не е се отопали, Мариан. Тъй като гледам няма да е попреча се отопля сега. Като по моелата да са. Да не ми се обадиш, защото от други ден да ви кажеш, ела си я взимай. Защо? Ти няма да си оставиш колата тук. Да не съм лъд. То мина този период вече. С оставането на колегите. Гоша, ти карай. Аз? Не вижте? Карай. Да, ти се научил да го въртиш обръч. Тата, ама сега ще пускаме по телевизора да се вижда. Татко!
Сте снимали ли? По-бързо не снимай, че иди кон. Направо. Снимай коня, снимай коня. Тате, снимай коня. Снимай го. Снимай го, пан. Няма да излезе, няма да тръгне. Ще правим. Евгений! Моля, Евгений, прескочи Кристина, бачи на врата. Той ще скочи, ама да ни отзапръщи. Може ли така да видиш? Ами тя да ме запази. Ще се пази, че тя влиза в колата. Да запази. Правя, чакам ме. Ами ми виж. Дори. Аз да виждам, че ми е скоро. Аз да завика, че ми е скоро. Капачката е, нали? Кристина, къде ще я? Не, докато ти съм предател. Много добро е, бе. Добре, аз съм само до тогава. Аз ще я още пака. Евгений, избирай се, докато ти съм те начамарила. Много добро ти казвам. Да отворим прозорците. Има ли да се разговори? Видя кое е моето яйце? Ей, това е Бабо! Нашия препаратив. Аз тук. Ти си тук, бе, ти си тук. Трима тук, бе. Трите бебишки. Майко, от година там съм дала 6 вода, в капачката ще я налива и ще я дадете. Искам да пия вода. Леля, Мими ще напълни едно шише. Мамо, гладно. Чакай да си преходи. Мамо, дай да пия. Яко много има. По-малко. Ема, спеки цареви тако има. Голямо да се вернива. Спеки цареви. Там не. Няма да те ритми, нима то не ритми. Искам че да го пия.
Вървяш да... Идвай бе. Я ти го вижу. Мамка. Мами, Не. Не. Не, защо ти така седиш, бе? А? Няма да ги събуваме. Ай, бати Гошко има чорапки. Кто ти е баба? Не свърши. Вие не забравяйте какво я откъде. Мива! Не вижте бяхте. Мика. Зимка, номера порядка. Аз не знам колко имам. Това снимка. Колко имаш? Абе, може би... може. Да, не мога да събрал. Скоро направих сега на носка. 500. Стефан, я прехвърли да... И ела седни тук. Ще каже нещо. Майка му отмъде. Ама ли че не поемам? Какво да му кажа? Колко е? Но кажеш, май... 30 лева. Капитана си вземе 360 лева, ще избием 500 лева. А, не ти ги дават. Виж как ти знаеш какво да се Моля, ама забрай. Те ще направят. Ти изкарах 2000 лева, 700 лева, по ти караска за 300 лева. Става и върни си лягай. Абе, ти ми дай кротето. Но трябва да се надзорят. Не съм бебе това. Ама голямо Никой не са, аз колкото пъти аз не съм искала и аз. Това беше за кого искаш. Здрасти, здрасти. Здрасти. И се не види напред към ръката. Дай ми ръцете. Дай другото, нищо няма. Дай бе. Така бе, пастак така. Да размачкам. Да размачкам. Ма няма да пръска. Кое е, тате? Кое му е голямо? Гого, какво му е голямо, бе?
Ако искам да оправям как Коша ли мама? леко. Да видиш как са те храни. Него. Ще не мога. Ох, не ми са. Вече ще ми убам копашката. Таде, що Гошо снимаш? Ме снимай. Ами, двамата ли сте? Мам, снима ли ме? Да. Кошко! Айде пак пред дупката. Таде, виж преспя. Бързо, бързо, бързо. Ядеш ли там? Какво правиш? Добре. Таде, имаш да Гошо снима. Ето, да снимай Теодора Милова Макар. Я? Прасетата. Аз малко ли го прасетих? Аз моя прискоча. Ajde. Ajde, Sofi na lica. Коги, айде. Ще вари. Гошко! Коги, забравяш да издърпаш микрофона. Гошко! Капачката да ма. Гошко! Ела към мене малко. Така да те видят как да се снимаме как лапа. Ajde, slizaj долу. Снимката е готова. Ти Гошо снима. Айде, бързо, бързо, прасето, ще ще му е сипа. Ще ще му е сипан. Ще я сипем на прасето, паничка, защо ми ядеш? Ще сипим, ама. Плътници ще му сипе на него. Да си върши. Добре. Стой там, де.